Тако бре? Почивам, чат-пат нещо така. Малко поработвам. How are you? I'm tired. Exhausted. Alright. Добре. Може да бъде по-добре. Зависи. God, that thing's huge. Oh. It looks like it would be heavy, but it's not. Obviously it's not. Trouble. Фюрка, Trouble. я кажи, българските мафиоти, като влязат във Виниша на шефа на казиното, кой вика? Не бе, Съркъс. Яс, Виниша. Кой вика? Еми, отварят машините и вътре пълни солово. Виж? Що? Еми, защото правят монети такива солово, метални монети, олово. Леят го, там оправят го и пускат ги вътре, вместо пари, пускат ги вътре и машината плаща и хубавите пари ги прибират, а лошите падат долу, разбираш? И обират и като прибират парите, а ако ударят голям джакпот, направо остават машината и излизат навън от казиното. Системата е много елементарна. Ма вече не работи, викаш. Няколко човека бачкат, 2, 3 или 5, а другите са охрана. Другите ги пазят? Стоят на страна на 1-2 метра, там на страна стоят въоръжени с електрически пистолети. Ако дойде секюритито, минава зад секюритито, стои на някой ъгъл, минава зад секюритито и отива до него зад гърба му и тегли спусъка и целият той припада долу. Той не умира, нали, защото това е електричество. Електрически пистолет. И шефа кой вика? И това е системата. Нали, аз бях там и нали, постоянно минавам там. Бачках за тая компания, едно време бях казино дилър. И шефа отварят машините, фърлят долу, пръскат олово, работа. И пищат ревът, разбираш ли, евреите пищат. И кога вика? Викат на Bulgarian Mafia come back again. Come back again. Българската мафия пак отново е дошла. Понеже не е за пръв път. Те цяла Невада слагали са по всички казина. Навсякъде. Направили са милиони долари. Милиарди. Много пари. Всички са направили пари. Ама сега